Ние рязко се пренесохме в Бургас. Не в Бургас. А. Не. И здравейте, хора, отново. Ние рязко се пренесахме в Созопол. И току-що ме накараха да си купа ето тази идиотка, защото ми казаха, че съм бил голям садур. Голям идиот. Не, напротив. Казаха, че съм голям садур и затова реших да си я взема, защото обичам да ми казват, че съм садур, нали така, мъци? Да, само че ние ти го казваме и без да си за шапка. Значи съм се прецакал с 15 лева, така ли да разбирам? Еми, дай. Аз съм по-сладката, между другото. Да, яй, честно. И сега търсим къде да ходим да хапнем някъде. Така че ви държим в течение и ще ви покажем обедното ни меню след малко. Е, Моника имала някаква работа в София. Знай, като по сватбите ядеш, ядеш и някой като те снима и спираш да ядеш. Ама ти има жив сафрит. Еми не е жив, ама издава звуци. Е, значи... Но... Е, бубето си разряза, не можахме да видим. Дупенцето. Да видите една красива гледка на тази маса, поне. Добре, да обърни към красивата гледка. Коя забравя? Сега отиваме да хапнем малко, че сме гладни. И отиваме да седем едни много яки лодки. Това е цар лук. Много е сладка. Е, аз съм цар. Аз я купил. Ще кажете ли нещо за добро утро на Волга? Ще кажа само да си извада телефона и ще прочита. А, не, значи чакайте след малко ревюто на Мъци от вчерашния ресторант. Ще бъде велико. Ще бъде велико, да. Ето го и другия като мене. Колегата. Ооо! Ма къде сме? Кога става, бе, колега? Кога става, колега? Е? Ще се чипкаме ли? Предаваме на живо, ще чипкаме. А, да, така, къде? Добре. И хора, до сега играхме в волейбол и с Мъци ги разбихме. С Мъци, да. И, а, и да, имаше бе, две да. Жени при нас, ама... Да. Значи искам да ви кажа, играхме 5 рунда, в смисъл 5 мача, от които 2 на 2 и последния решаваш бихме 15 на 12. Беше, беше успорно, но бяха по-добри. Ами, са, дадохме ли се? А, да. Да се радвате, Рунда. Я кажете, кой беше по-добър, ние или те? Вие! Най-добри мач да играе! А, така, айде! И то даже като точки, вие в един от мачовете направихме нещо по 15 на 1. 15 на 1. Никой не обича фуклювците. Никой не обича сухопеняците. А ние вече сме на бара и пукаме коктейлчета. Те не са много, моите са безалкохолни, брат, ама шофьорите сме така. Така, сме шофьорите, да. Сандев, на здраве! Айде! Мъци, на здраве! Здраве, ти влогър ли сте? Ей, аз трябваше да прочета ревюто, ма ти ще прочиташ. Лонка, Лонка, на здраве! Той прави стори. На здраве, аз трябвам склон, на здраве! Взето му един болко, да ви се... И дами и господа, време за дългоочакваното ревю на вчерашния ресторант, в който вечеряхме. Мъци, ти си. Първо да ви покажа, че е написано на латиница, да не решите, ето и ти да видиш. Да. И публиката да не решите, че е нещо... Така е. Но все пак е много готино. Седнахме в празен и все пак шумен коптор. Празен, защото е коптор. И шумен, защото до единствената нелепкава маса, на която седнахме, имаше поне 400 амперов вентилатор, който духаше, ще кажа след малко кой. На всичкото отгоре, плътно до него имаше бликащ, като след малко ще кажа какво, гейзер, от който пръски вода заплашително летяха към електрическото чудовище до нас. Тък му седнахме и някаква непозната женска ме накара да подгоня мечето й, защото трябвало да си делят сметката, а то забегнало към улицата. Докато тичах към него, внимавах да не излезе на улицата и да сгази някоя кола. Когато върнах гризлито, жената благодари и се похвали, че преди е работила тук, но след като на четвъртия месец не са й платили първата заплата, я пребили и я изгонили. Още имала карта за отстъпка и затова идвала редовно с малкото хипопотам, както се изрази тя. Най-накрая до нас докоцука сервитьорката с насинено око да ни вземе поръчката. Всички поръчахме едно и също, но тя пак не запомни. Явно от многото бой вече почти нямаше зъби. Само жена ми поръча скумрия и пребитото куче и се подигра, че човек е това, което яде. Пребихме я и ние. Поръчах пиле 4 сирена и след час дойде пиле с 2 пъти сметана и 2 пъти синьо сирене, а отстрани 5 картофени тестиса. Сервитьорката каза, че една пърленка щяла да стигне за 6 човека, била голяма като шанса да умрем от толкова удар там. Донесе ни една плюнка, колкото бургер питка от Макдоналдс, за което пак я пребихме. Докато си слагах нейн зъбна връзка за врата като трофей, тя докоцука със сметката. Платихме я, пребихме я и избягахме.
като изключим опасността да ни изпържи вентилатора, преследването на мечки по улицата и изключително грубата разпоредена сервитьорка. Не беше зле, не беше за повтор. Нямам думи. Здравейте, здравейте, да! Как сте? Добре! Абонирайте се за канала му! А, така, чухте ли? Йоли, пепи ли сте? Да, здрасти! Как сте? Голям фен съм, че много. Е, сериозно ли? Абонирайте се за канала му! А, така, слушайте децата. Малко по-добре, да. По-добре... Това не са те! Половин час. Чакво! Какво пак се оплакваш? Вижте това! Вижте това там! Лятно кино! А, той има лятно кино! Да ходим на кино! Отиваме! Айде, да отиваме на лятно кино! Отиваме! Отиваме на кино! Та хора, свършихме с аквапарка. Беше много гадно. Прекратихме с аквапарка! Не, възикам се, беше много яко. Мега яко беше, наистина. Тим, бу! Къде си, бе? Ти са жената ли си? Всеки е с гаджета си, аз съм с жена, но не, няма. Да, а знаете ли що няма? Защото си е харесало някой момченце тук по Созопол, заради това. Ти нямаш ли няма, защото ти изневерява? Бе, тя е по-пълна от мене, бе, хора. Тя е топ-пичка, затова е... Доста 17 годишни ме харесват, но ме е страх да не ме обвинят в педофилия, затова... А, сега не си казвам. А какво казвате ти малко за животните? За животните? Защото и това е наказуемо. Ако нещо... Разбрах, че обичаме да ходим и с животни, ама те... Ще обидиме мацката, бе, човек. Защото няма много момичета приличат на животни. Като 100 вида животни, заради това ходим и с животни. Това е ясно. Да, да, да. Какво пускай това ще ядем бой, хора? Няма. Муци, да си. Моля те, вземи си това. Ма много ще му отиде. Моля те, вземи го. Моля те, да. Да, моля те, аз те. Моля те, вземи го. Според мен много ще му. А то как се носи? Ти ли не знаеш? Аз търса на мега дете. Ало, то там също има. Айде, бе, не се прави. Слагай го и излиза направо от мега. Да. Според мен заспам. Чакай, искам да кажа нещо на камерата. Свири, Чурче! Това ли беше? Аз докато отиде и тя зарядта свърши. Не знам как се случва този номер, всеки път като отидем някъде да има заряд, много странно. Това е защото сме дошли тук, има заряд. Кой ма гледаш? Кой се чудиш? Кой ма гледаш? Кой ма не спадаш? На какво се правиш? Абе, да ни дава пари. Ааа, виж са, кой как се уреди, не знам вече как. Маци, що не ни даваш пари? Аз... Още ли сте нажи? Как? Не сме спирали да бъдем. Тука приготвяме камерата, защото ще снимаме. Маци, вчера ни нахрани, напои, заведени на аквапарк. Благодаря го много, беше много забавно. Ама на мен не. То тотално бе бах ти... Турското отношение от вратите до това е възпоретени. Поне влезли ли са? Зомбитата. Тук постоянно идват някакви туристи, които влизат в една църква, която е точно срещу къщата ни. Нищо хора, аз съм ги записал. Ето така се виждаме ние влогърите. Три телефона, които влогват, да. Фразов бар. Да, екаваци. Ето, току-що свършихме с реакцията. Да. Най-вероятно вече сте я гледали, ако не сте я гледали, отидете я гледайте, стана много яко.
реагирахме на... нещо уникално. Якия сериал, който сме гледали досега. Да, Забранена. Да, Забранена любов. Така че задължително отидете и я гледайте реакцията. Какви обрати, какви неща... Страшна работа. Ужас, страшна работа. Обичайте сестрите си. Обичайте сестрите си, но не прекалено много, за да не стане така. По нормален начин ги обичайте. О-о-о-о! Любо ми разпи. Ехо. Спиш ли, бе? Не. Да, не. Аз се снимам от половин час. Вижте, тук си махнах лука. А те копирачи ядат като моите. Аз само виж, аз ето. Аз съм на капенц. Аз съм на скъпото. Аз съм на скъпото. Аз съм мъж и мога да ям всичко и да си махам лука. Искам да видите на каква хубава гледка сме отзад. Нищо, че морето прилича на зелева салата. Море, бе. От мен. Знаете ли колко е мръсно? Тук не знам дали се вижда, обаче е много мръсно по зелено. Айде, няма да кажа. Изглежда се едно Шрек се изпразни от него. Арбате! Арбате! Това ни стана тук знак на нашата групичка, скромната ни групичка. Ей, че ето виж, мога да видите, ние сме с бяло и черно и Ян, доброто и злото. И след малко отиваме да хапнем някъде и отиваме после на дискотека на Борис Дали. Еми трябваше да е на Ария, да въртиме малко косите, ама нямаме на Борис Дали, ще ама нищо. Добре, нищо. Става, става. Става, бе. Аре, бате! Аз като... Той момент си ми пише как Сандър спи от един час, аз дойдох, сложих му камерата, на трета секунда той се събуди. Абсолютно. Това е професионален ютубър. Просто аз усещам. А, хора, кажете кой би, вижте, аз останах без карти. Просто имам винаги мами. А вие сте слабаци. Просто на уно съм много добър, който иска мога да играе срещу мен, да види, че ще го бия просто. Няма друг вариант. Айде, на здраве, ние сме тук на един бич бар. Много готино, гледайте плащчето. Много готино, а Сандев не знам какво прави Сандев. Сандев бачка, пише разни неща тук, докато другите си цъкат. Това е положението. Това е положението. Пак теглиш 4 карти или ако имаш плюс 2, даваш плюс 2. Нека с тази игра кой бия? Е, аз. Моля. Ооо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  Ама ако имаш плюс 2 или плюс 4, слагаш тя тегли плюс 4 или плюс 6. А мога ли да сложа зелено, ако имам? Не, трябва да теглиш плюс 2, ако нямаш. Е, малко мърдат още. Ай, бе, вижда се кръв. Една артерия там още пулсира. Я да видим са. Така, дами и господа, решаващия момент дали ще бия мъци на табла. Трябват ни 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Било то. 5 и 2 или 3 и 4, играта приключва. Или 6 и 1. Или 6 и 1, готови ли сте? Цялата публика в напрежение. Седнахме да хапнем в едно много готино ресторанче. Искам да ви покажа какво разнообразие от храна си поръчахме на нашата маса. Наистина. Просто уникално. Само гледайте. Различни ястия, просто от кое по-различни разнообразни сте. Вижте, аз ще ям две кебабчета с пържни картофи сирене и едро с мляна лютеница. А аз исках ситно с мляна лютеница. Това е виновника, който заради него ни дадаха едро с мляна. Не мога аз да съм виновен, аз бях първият човек, който поиска това нещо и он и почва да ме имитира и след него всички останали, защото той е алфа вълк. А моите е пържени картофи с кебабчета и лютеница. Ама ти има лютеница с кебабчета и пържени картофи. На мене това ми е бяло, само да кажа. Тя има лютеница с сирене и пържени картофи гарнирани с кебабчета, а Любомир има картофи, подсиране, кебабчета и лютеница. А в момента сме си взели очила, защото тя е на лятно кино. Какво ще гледаме на това лятно кино? Аре, бате. Сандър, да.
кажи да, какво ще гледаме. Сандък ще гледаме, ама не помня как се казваше. Свободен играч. Да, свободен играч. Свободен играч. Ето вижте какво представлява. Скъпи приятели, киното свърши. Но ние още не сме. Но ние още не сме. Тък му вадех, погледнете какво става тук. А, пак ли се стичаме влог във влог? Аз? Чакай да видим кой е по-известен. И само набързо искам да ви покажа от какви мъжествени пуканки яде паца Сандев. Е, разбира се. Але, бате! Да, бате! Вътре с очилата, бате! Той бацето всичко, което яде е мъжествено. Да, ама ето Маша име, чокай по-мъжествено. Това е, ще го схванеш на монтажа, чак. Е, това е любим ми сладолет. Поне да бях и на върху друго, ако ме ти поискаш. За тия пари толкова? Не, между другото, някои цените за такава да, картинка, композиция би платил 100 000 долара. Да, между другото, да. Не. Само да го, как да го снимаш, дай го на снимка и го продавай. Мръсиш ли се? Ко правим? Я те видим без брада. Е, не, аз се подкасявам само, само тук да оформям. То с това бръмчене цялата къща се събуди, брат. Ко бръмчене? Не, да си говорим. Давай, не пречи. Дай, това за твой влог ли? Може вчера да разкажа как щях да умра тук и даже си отключих това... вратата, докато се къпат, да може да получа толкова удар, те поне да ме извлекат. Да, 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 да. Гледай сега, значи, какво стана. Значи, тръгвам да се къпа, обаче този душ, нещо му е станало и когато го сложиш така да пръска надолу, той лека по лека се дига нагоре, когато е по-нависоко. И аз първо си го държах, нали, да не се дигам, а после си викам сега, кой съм аз, че така да правя съм, нали? Аз съм мъци. И си викам, това сигурно, ако го пусна, ще спре до някъде и ще спре да се дига. И почвам да се къпа, то почва да се дига, обаче по едно време направи така. И е там. В контакта, в лампата. Почва да пръска и аз веднага спирам всичко. Ама то мокро. И какво стана? Еми казах им, че ако умра, да знаят, че съм умрял, да знаят за какво. Да ме изнесете, вика, ако ме удари тока, вика да ме изнесете направо да е готова. Еми така е. А гледайте сам да какво направо. Това е брадичката ми. И няма ли чаша? С мъци знаме какво да ядеме. Те пукат мусака. Аз съм още на въздух. Ти си на въздух, добре, още на хели. Слабо пука, сега се пукам мене си. И това продължи да... Да, това е много фейк. Я да го видя. Ема не, защо го махна? Мачонеца наистина, айде. Горчиво. Де се знал, че вали? Те си без това са мокри. Тук тях си ги вали. Хора, вали! Да, виж колко гадно и тук сме се скрили под нашото какво? Чадърченце! Чадърченцето ни, за което сме платили 7 лева, мама! Ставаше да не пази от вятър и от урагани. Е, там има чадър за инвалиди. Питаме го къде е, там и той не случи някакво просто място там в водата и къде е там? И дами и господа, сега почваме да готвим. Ето ще ви покажа какво имаме на масата. Имаме кюфтета, кебапчета, домати, сирене, теменушки, боб с лютеница, бисквити, хляб. Казвам на хората какво смути ще ти правя. Всичко това да ще се смеси на едно място и ще стане убийствено. Така че, стъпка по стъпка, гледайте, ще направим уникална вечера, нали? Шеф Мъци. Да, шеф е. Искам да пишеш буквата И. Вижте цялото име. Мъци, ще е комплимент ли за теб, ако кажа, че ти си ми по-сладък от тези кюфтета? Но те са солени. Значи не ми приемаш комплимента, че казах, че си по-сладък от тези кюфтета. Ти всеки ден ми правиш по 1000 комплимента и аз всичките ги приемам. Имам приятели, имам познати и братя. Вижте какъв брат има.
Да. Кой друг брат? Ти имаш ли изобщо друг брат? Не, поне не знам. Добре. Човек не си избира семейство. Избира си приятелите. Семейство ли каза? О, тук е соц. Това са възрожденски комунисти. Ето хора, да видите с мъци каква уникална вечер разготвихме. Е, вие не виждате хубавата част. Да, под хляба има още. Под хляба има вкусни кебабчета и кюфтета. Е, за това да знаете, най-хубавото е на дъното. Утайката е най-хубаво. Утайката е най-хубаво. Айде! Заповядайте. Това са две дежни, които не правят нищо. Направих салатата. Това е сашето. А това е мъци, ако не знаете. Това са гърците на нашата маса. А знаете ли, що ви казваме гърци, защото гърците нищо не правят? Е, стига, а знаете ли, знаете ли кой е най-добрия гърчин? Умрелия гърчин. Айде! Гърчин! Да, скай ми към. Сега кажете какво е това нещо? Виза ми, то лежи на пасти на възглавницата. Ако имах алергия. Хора, всичко хубаво има своя край. Така е, но на кое му идва края сега? На моренцето за тази година. Вчера морето, днеска полето. Добрата новина е, че вече ще спим спокойно, без котки да ни се разхождат по главите, да ни ядат чипса. Да. Така че хора, благодаря, че гледахте този клип. Ако ви е харесал, абонирайте се за канала. Там към банки има банки, вие знаете вече процедурата. Абонирайте се за канала на Мъци, канала на Бубито. Поли още не иска да си направи канал, така че спамете в Инстаграм да си направи YouTube канал. И бао!